Намираме се в изоставена военна база на Българското Черноморие. Мястото е на метри от морето, както можете да видите, то се вижда от тук. Доста е запустяло. Общо взето растителност е предимно това, което виждаме. Виждаме и боклуци, т.е. местните от време на време използват поделението за сметище. Това, което виждаме насреща, е хале, а това вероятно е някаква кула. Нека да се разходим и да видим какво има. Ето ни пред кулата на военното поделение. Виждаме, че към нея има и може би административна постройка. Нека да влезем да видим, да разгледаме какво е имало в това съоръжение. Това е входа. Доста тържествен е като за военен обект. Има графити, видеокасета. Ето какви останки виждаме в помещенията, които се намират при входа. Автомобилни гуми, маркучи, матрак. Нека да разгледаме сега какво има и от другата страна. Тук има бюра, вероятно е било някаква регистрация, администрация, нещо такова. Някакви документи са се водили. Може да е било и счетоводство. Ето това е бил кюнеца. А ето къде е и пътят за изкачване в кулата, която виждаме. Мазилката вече е паднала. Виждат се тухлите. Хайде да се качим. Тук има парапет. Обърнете внимание на ето тези метални отвори. Тук има парапет, който най-вероятно е откраднат за скрап. Както сме наблюдавали в други военни поделения. Тук има стотинка. 20 стотинки. Късмет. Излизам по-богат. Ето това са металните стълбички, с които ще излезем на върха на кулата. Ето какво има тук. Ще се покача. Вероятно някога е имал по-лесен начин това да се случи. Ето какво виждаме от тук. Идеален поглед към местността. 4 страни. Ето го морето. На метри от морето се намираме. От тук може да бъде наблюдавано. И не само то, както виждаме. Цялата местност на 360 градуса е можело да бъде наблюдавана. И е била наблюдавана. Тук има врата, но вече няма. Парапет. Парапет, който е започнал да се разпада. Това сигурно е било антена. Парапета се разпада, което прави мястото опасно. Ето насреща голямото хале. А ето в тази посока някъде има площадки за оръдия, за изстрелване на снаряди, които също ще посетим. Тук в средата на полето виждаме сграда, която най-вероятно е била тоалетна. Наоколо вече са построени хотели, множество хотели от всички страни има. Ето и плажа. Плажа, който някога е бил добре наблюдаван или поне е имал добра видимост към него. Както казах, тук в този район са били площадките за оръдия. Ето и поглед към вътрешността на кулата, където е имал дежурен. И стълбичките, от които дойдохме. Под кулата можем да видим тази стена от бетон. Най-вероятно това е покрив от бетон с тръба, която може би е служила за вентилация. Което ще рече, че
Тук това, което виждаме, е бункер. Не виждаме да има нещо друго, освен просто този насип и отвори, откъдето може да се влезе и излезе. Тук тази шахта с стълбички положително е служила точно за това. Да може да се влиза и излиза в този бункер. Най-вероятно тук този насип е изкуствен. Създаден е, за да може да се изкопае бункера и да се изгради това съоръжение. Сега ще влезем в бункера, доста е обрасло, и да видим, ако е проходимо, какво има вътре. Това е някаква канавка. Това е вратата. Ето е вратата на бункера. Доста масивна. Доста масивна, вероятно 7-8 см. И е била тежка. Тук има костенурка. Може би не е жива, защото цветът е доста различен. Ето още една врата. Всъщност това не са вратите на бункера, най-вероятно са на ето тези складове. Вижте колко масивно са изработени. Какви панти. Какви панти. Тези врати са били от тези хранилища. Нека да светнем и да видим какво има тук. Ами, бункер. Просто бункер, където да могат хората да се скрият в случай на нападение. Бетонен, изцяло от бетон. Ето там е вентилацията. Вероятно това е онази тръба, която се вижда от горе, над могилата. Нека да видим какво има от тази страна. Вероятно същото. Да, просто някакви рафтове, стелажи са складирани тук. Може би е имало оръжие. Тук вероятно е имало втора врата, защото виждаме втора каса. Втора каса, което също е трябвало да се отвори след първата. Виждате пантите, а ето и стълбите, които биха ни отвели до изхода. Нещо като таен изход. Ако можем така да се изразим. Тук е протекло и тече вода от бетона. Изцяло от бетон е направен този бункер. И се излиза от тук. Ето е кулата за дървото. От нея забелязах нещо, което предизвика интереса ми. И дойдох да го видя. Вижте, от тук мога да сляза под земята. От тук най-вероятно се стига до лабиринт от тунели. Тунели, които свързват това място с площадките за оръдия. Тук е запечатано и не може да се мине. Не, че не мога да премахна оградата, но както винаги подчертавам, не сме дошли да рушим, а само да наблюдаваме. Вижда се, че тунелът продължава надълбоко и се свързва с някакво съоръжение, което според мен е площадка. Площадка за оръдие, което е било монтирано върху тази площадка. Това не е далече. Това не е далече и можем да го посетим. Някъде пред нас излизам от този вход-изход. Ето тук напред трябва да е. То също го забелязах от кулата. Ето. Площадка. А тук е имало или таен изход, или обикновен изход. Има
наоколо такива съоръжения с каменни стълбички, които са по-открити, но има и бетонни, които са по-скрити, по-тайни. Виждате, това е площадка за оръдия. Оръдия за изстрелване на някакви снаряди. Ето, виждате в средата, като е този кръг с правоъгълника, тук е било монтирано оръдието. Оръдието, от което могат да се изстрелват снарядите. И най-вероятно се е въртяло. Наоколо виждате и входове. Входове, които водят под земята. Тези входове най-вероятно са свързвали тунела, който току-що бяхме, с други подобни площадки. Защото тук, по права линия, ако продължим, ще можем да стигнем до други такива площадки, абсолютно аналогични. Абсолютно аналогични и най-вероятно те не се намират на голямо разстояние една от друга, но тук мястото става вече доста обрасло и най-вероятно някъде тук в този район е следващата такава площадка. Намираме се до съоръжение, което най-вероятно е служило за изстрелване на някакви боеприпаси. Вижте, че по цялата форма на това съоръжение има отвори. Тези отвори слизат надолу. Някакво подземно място. Подземно място, което вероятно е служило за укритие. Да видим какво има надолу. Тук има някакви шахти, някакви отвори, които така като гледам, това всъщност е тунел. Защото тези отвори продължават и надолу и най-вероятно от там, където е било монтирано оръдието, тунелите, които видяхме, вратичките, където се влиза за тях, вървят надолу в тази посока. Ето шахта, където има стълби и най-вероятно от тук можем да слезем надолу в тунела, ако има възможност за това. Нека да проверим. Да, може да се влезе, не е наводнено. Ето и тунела. Ето вижда се в дълбочина, че се излиза точно на мястото с оръдията. Насам има друг тунел. Не виждаме къде точно води той. Нека да проверим най-напред отсам как стоят нещата. Някаква ниша. Ето, склад виждаме, къде са се съхранявали вероятно за боеприпаси. Ето го и отвора, който видяхме преди малко отгоре. Всичките отвори се виждат. Тук на тези кукички може да са минавали кабели, може да са минавали нещо друго. Доста порутено е мястото. Ето, ниша, която някой, който е служил в такъв тип поделение, вероятно знае за какво е служила. Ето ни и около съоръжението, където е било оръдието. От тук можем да видим това мястото, което гледахме преди малко отгоре. Това е като бункер. Това място. Можем да го обиколим. Ето тук вратичката къде е била. Виждат се пантите. Сериозни панти. А тук е продължавал още един тунел. Това е много интересно, защото нека да погледнем
Защото това е, от към пътя, това е първото подобно съоръжение. Първото подобно съоръжение, което се вижда над земята. Тук вероятно се е влизало по-навътре. А може и просто аз да съм пропуснал нещо. От тук има шахта, която излиза отгоре. По-скоро бих казал, че това е някакъв друг изход. Няма някаква допълнителна такава площадка за оръдия нагоре, както правилно съм сметнал. Това просто е изход. Нека да се върнем обратно. Площадка за изстрелване на оръжия, на снаряди, прощавайте. Тук е засипано с пръст. Ето и тук. Как е изглеждало. Нека и отсам да обиколим. Правим пълен кръг просто. Правим пълен кръг и можем да се върнем през тунела да видим какво има. Отново сме на входа на, така да го наречем, този бункер, този коридор, който води до съоръжението за оръдие. Върнахме се от това място. Нека сега да видим какво има наляво. Тук е доста по-тъмно и ще трябва да се светя доста повече. Влагата е доста по-голяма. Отново виждаме отгоре, че има отвори за вентилация. Доста е обрасло мястото и трудно може да се видят тези отвори. Виждаме шахта за оттичане на вода. Това място, вероятно сега, като завия, продължава още надолу. Да. Това място продължава още надолу. Виждаме отново от същите ниши. От същите ниши за съхранение, вероятно, на снаряди или някакви други оръжия. Най-вероятно ще излезем на подобно съоръжение за оръдие. Защо смятам така? Защото в района има няколко такива. Вижте, тук има друг изход. Подобен на другия. Тоест, нека да излезем да хвърлим един поглед. Вижте колко е обрасло, колко е непроходимо. Колко непроходимо е, от сателит не се вижда и колкото е да е изоставено това поделение, все още би било по-лесно да се придвижа, движейки се по тези тунели. Ето ги нишите, абсолютно същото, каквото имаше и при другата площадка. И ето излизам при втора площадка. Абсолютно същата като първата. Това е било, вероятно, пожарен кран. Ето правим обиколка. Тук е било монтирано оръдие за изстрелване. Това вероятно е някакво електрическо табло. Кабели са минавали от тук. Вижте, още един тунел. Хайде да отидем да го видим и него. Това съоръжение е интересно, защото по права линия са разположени няколко такива площадки за оръдия. Ето тук имаме още един изход. Вероятно има някаква конструкция с правилна форма, така си го представям, защото тези коридори отиват настрани. Площадките са в права линия, но коридорите са встрани, което означава, че или водят до тайни изходи, или може да е имало някакви складове. Тук става доста тъмно. Доста тъмно е. Няма никакви отвори, което подсказва,
че действително тунелът води на някакво друго място. Не на такава площадка. И ето този тунел, който се спуска още по-надолу, подсказва точно за това. Нека да влезем. Много е възможно това да е бил някакъв таен бункер, но сега ще установим на място. Нали? Това е така. Дрехи, военни униформи. А може и това просто да е било някакво сервизно помещение. Склад, както виждаме тук военните униформи да се са съхранявали на това място, което става и по-студено и по-влажно в допълнение. Вижте, тук пък има друг изход. Това е един лабиринт. Тук има пясък, стъпвам върху пясък, явно докарван от морето. Тук стигаме до шахта, която е със същите стълбички, със същата структура, като онази, която преди малко видяхме. Тоест, това е още един таен изход, така да го наречем. Връщаме се, разгледахме. Тук е доста закопано в земята, слиза се надолу, както виждате, сега се връщам обратно и изкачвам на горнището. Продължавам напред в тунела. Доста е интересно, защото нямаме план на това съоръжение, а надали някъде можем да видим такъв. Стената тук се е отцепила. Отново имаме изход, подобно на другите. Колегата остана отвън. За всеки случай. Стигаме до още една площадка. Тоест, аз съм видял вероятно една част от тези площадки. А има и допълнителни, които са си били тук. Били са свързани. Нека да се върнем обратно, то е ясно. Всички тези площадки са еднакви. И моето предположение е, че движейки се през тези тунели, ще мога да стигна до поделението. Продължавам да следвам онези ръкави на тунелите, които водят направо, права линия. Има шахта, трябва да се внимава, защото на камерата се вижда сравнително осветено, но всъщност тъмницата е голяма и е много лесно, дори в най-малкото препятствие, човек да се препъне. Ето тук отново има отводнителен канал. Тук отново вероятно ще излезем на площадка. Има изход отново. Ние имаме информация, че се обмисля продажбата на този обект на частно лице. Защо? Под какъв предлог? Не знаем. Ето, къде се озовахме отново на площадка. А надолу е поделението. Най-вероятно тези тунели с някои от техните ръкави излизат в самото поделение. Добихме много добра представа какво е представлявало тук под земята този лабиринт от тунели. Доста сложен и доста невидим, както виждаме. Изглежда, че има просто една поляна, обрасла, но както видяхме, отдолу е пълно с тунели. И вижте тук колко е буренясало всичко, едва личи някаква постройка, трефопослие, нещо друго ли не може да се види хубаво, но е илюстрация колко висока е растителността. Ето тук има хале, което със сигурност ще разгледаме. Ето и една наистина огромна гума от някаква бойна машина.
Ето ни и пред голямото хале на поделението. Нека да влезем и да видим какво е останало от него. Общо взето май само стените са останали. Да, стените и виждате металните основи на покрива. Тухли има разхвърляни доста. Тук има друг вход. Там още два. А отсам има и друг, най-вероятно. През тези входове са влизали бойни машини. Нещо като гараж е било това най-вероятно. Някакви гаражни клетки. Всъщност, така като гледам, ето тук може да се види добре, малко като някакъв насип. Явно е имало стена тук. Тук е имало стена, която е продължавала до там и е сглабила нещо като гаражна клетка. Тоест това хале по всяка вероятност не е било така едно общо помещение, а е било разделено на клетки. И във всяка клетка е имало по една бойна машина, която да се паркира тук. Вижте колко интересна елха е поникнала тук в средата. Нека да се доближим до нея. Ето. Природата винаги си намира път, когато и позволим да го направи. А в дъното някой артист е направил един наистина хубав графит. Разгледахме изоставеното военно поделение на брега на Черно море, където открихме площадки за оръдия за изстрелване за снаряди. Видяхме сложната плетеница от тунели, която свързва тези площадки. Разгледахме кулата, наблюдателната кула, а открихме и интересен бетонен бункер.